Честит ви празник, овчари! Дал ти Бог добро, Петре! Къде по той време изкара? До Чербаджийската кашла отивам. Гергьовско агне ще подбирам за попа. Че вземи от нашите? Нали съм пуснал попски ратай? Там ме пращат, там ще ида. По-тлъсто агне му трябва, като за поп. Воля твоя! И чорбажийският храненик стати отиде заран да подбира агне. Ще го срещнеш по пътя. Харно! А останете си със здраве, овчари! Айде, ди, Марко! Със здраве, Петре! Марко! Стой! Стой, Марко. Няма май да ходим до кашлата. Агнето само идва при нас. Я! Късмет! Що ми е пък само един?
Да му се види. Честит празник, Чорбаджи. Благодарим, честит празник на вас. Празник става, Чорбаджи. Айде, честит ти празник става, Чорбаджи. Ти дава си ти, Георгия, до година дваш повече стока и дваш повече икрам. Да дава на момата добър стопанин, а на чорбаджийката внучи. Амин. От твоите уста в Божи уши. Амин. Сполайте, сполайте. Айде до попе. Ти защо не се кланеш, бре, керата? Ами някой е рекал, че ако се подлагаш всеки му, на подлога ставаш. Та за това. Капа се купува, ама ум ли може? Сполойте с тамо, Чорбаджи. Капо ще ми заплати за това харесна зима? Стига си се чекнал, бе, Хаймана. За това ли ми едеш хляба? Няма ли работа за тебе? Нали е празник днеска, бе, дядо попе? Дам аз на тебе един празник. Ще идеш веднага вкъщи и ще скриеш печеното агне в мазето. Да го скрия? Ами нали по обичай ще ти дойдат гости, бе, дядо попе, днес? Будала! Те седна сега да ти хрантутя тия хондрокефали. Те пак ще си дойдат, а ти ще направиш това, което ти каза. И ще се развикаш, че уж са откраднали агнето през време на литургията. Разбра ли? Разбрах. Хайде. Чакай. Иди при кирста му. Поклони му се до земи и му кажи, че попът го кани до вечера на червено винце и печено агънце. Ще си го хапнем двамцата. Тъй му кажи. Хайде.
Чорбаджи! Чорбаджи! Викат те! Кой ме вика, бре? Ти ли си бил пак Чепкънино? Кой те пусна тука? Кой? Изпрати ви Кир Поп Ставрос. Да те поканя до вечера от тях на червено вино и печено агне. Да се го изедете двамката. Няма ли друг рата и попата изпратил да ме кани такова магаре като тебе? Има, чорбаче. Ама не го изпрати да кани хора. Ти ли на магара ще ме правиш челабетино? Вън от къщата ми! Вън! Вън! Сполай ти за подаръка, чорбаче. Хайде, поемай и тичайте вкъщи. Да разберете и вие от Георгиовден како бушилки. Попа ли го даде? Поп и калугер не дават, защото имат само две ръце. С едната вземат, с другата благославят. Хайде, носете. Льох, Петре, да не стане някоя беля, да не ти напакости попа. Който се бои от врабците, просони се. Хайде, не бой се. Аз ще го дородисам работата. Ще хапнете и ще го поставите. Сигурно е опечено вече. Заповядайте. Оре, бре, тичайте насам, попа ограбиха! Откраднали агнето на попа! Що? Дядо Попе! Агнето откраднали! Какво? Кой го открадна? Как той го открадна? Ами докато сме били на литургия и някой го отмъкнал! Гледай ти, беля! Къде беше агнето, бре? Ами в мазето, дядо Попе! Как стана тая работа, бре? Кой го взе? Язык. Такъв ви бил късмете, да не ядете попско агне. Лей! Я да видим какво става. Няма го! Няма го! 10 кила беше! 10 килца беше! Изядоха ме! Така, добре се преструваш, дядо Попе. Така! Бре, да му се не види какви талабети се наведиха. Хайде тогава да се ходи. Да си ходим. Чудо се видява, че на Георгиовден не можахме да хапнем от попското агне, бре. Изядоха ме, Господи, изгориха ме! Язък за хубавото агънце! Харно, дядо Попе, харно. Ама ще ги метнахме тия гости, а? Стига си се смял, глупако! Агнето наистина го няма! Зная, дядо Попе, зная. Само, че трябва по-силно да се вайкаш. Цяло село да чуе. Ти май си скроил нещо! Слушай му! Петре! Русице! Къде си запиля пак, момиче? Петре,
Тати и попа са намислили нещо лошо за тебе. Страх ме да не ти напакостят. И 100 чорбаджии не могат съблече голия русици. Ти все се шегуваш. А мене ме е страх. Пази се, Петре. Тати никому не прощава. Русице! Ида, мали, ида! Пази се. Прощавай. Разиграли са се мишките, че няма котката. Ди, Марко. Марко, каква стана те, Марко? Чорбаджията ни се лютокани, а пък чорбаджийската щерка? Петре! Петре! Айде, чужим. Айде. Чорбаджията ти вика. Айде. Стай. Айде. Водим го, чорбаджи. О, добре ми дошъл. Седни де. Стате. Я да едно столче на момчето. Вчера взех, че прегледах старите тефтери на тате. Царство му небесно. Брей, беки стария чорбаджи е в царството небесно. Гледайте какви чудеси стават на оня свят. А, дядо попе. Трай сега. Та рекох, като прегледах тефтерите на тате, не щеш ли какво да видя? Апчух! На здраве, бобе. Подай. Преди 30 години тате дал на твоя дядо овчерина 50 гроша суха пара. Направи му сапе. Тие 50 гроша сега са станали на 200. Как мислиш, Чоджо? Можеш ли ги плати? Ти имаше там някаква къщица. Като принадени магарето, тамам ще стане сметката. И тати ще бъде спокоен на оня свят, че няма да му отидат парите на вятъра и на душата ти ще улекне. Няма да и тежи дядовия ти борч. А? Всичкото е хубаво, чорбаджи стамо. Ама нали знаеш, един е гроба и за сиромаха, и за болярина. Как ще наблъскаш в него всичко, дето си украл от сиромасите? Млад куче! Да не си познал да гъкнеш повече! Какво гледате ви, бра? Да се прогони от селото! Да не ми се мярка вече пред очите! Анатема! Анатема на те! На здраве! Да пукнеш дало! Да ти се връща, попе! Видя ли как го нагласих? С Богом, Марко! Порасна ти на тебе работата. Чорбаджийско магаре ставаш. Петре, ти ли си? Тръгваш ли вече? Тръгвам, Русице. С Марка дойдох да се простя. Ох, Петре, да беше се смирил пред тати. Прошка да беше поискал. Щеше пак да си бъдеш в село. Хората казват, че е по-добре на клонче, отколкото в кафеще. Без правда и без своя воля не може да се живее на този свят, Русице. И без близък човек не може да се живее. Мъчно ще ми бъде без тебе, Петре. А защо не тръгнеш и ти с мене? Още сега. Ей тъй както си. Тръгваш ли, Русице? Ха? Аз ли? Ама как те изведнъж? Ами тати? Ами хорските приказки? Полудял ли си, Петър? Не бива. Щом не бива, и сам ще вървя. Всяка жаба да се знае гьола. Прощавай, Русице. Петре, чакай! Тръгваш и нищо не казваш. Ще се върнеш ли, няма ли? Знам ли? В гората мечки, в селото вълци. За сиромаха все едно. А ти понаглеждай, моя Марко. С Богом. И на тебе ли е мъчно, Марко?
Сега ли те пусна? Спала и за това. Хайде. Оп. Хайде. Добро утро, старче! Да похлопаме ли, Марко, а? Може пък тук да ни излезе късмет. Кой хлопа? Аз, отче! Кой си ти? Раб Божий! Християнин ли си? Християнин съм, отче. Прекръсти се. Какво дириш та дява? Рата искам да се главя, отче. Харно. Хайде, влез, синко. Влез. Завържи си магаренцето тук. От нужда ради си дошъл при нас, момче. Само, че кой знае дали ще се задържиш. Тук работа много, а пък и отец игуменът е от гърците, държи ни строго. Сам той ни служи за пример и показ. Да покрай него и ние се чистим от грях. Да не чуе дявол. А ето го и него. Свали кълпаче, де Божи човек минава. Ама, че Божи човек, той на дявола църволи обува. Ко каза? Нищо, молитва чета, отче, молитва. Apostoli paracaliste tonipsis tonteon diatin sotiriatus. Що стои този човек тук, отци Игнатий? Рата иска да се глави, отче игумене. Поликала, може. Който служи на нас, все едно на Господа Бога служи. Ако вземе да се оплакваш, значи от Господа Бога се оплакваш. Знае, отче игумене. Да пости си свикнал? Тук блазно не се яде. Виж, на това съм свикнал, отче игумене. Кала, отивай. Адълфос Игнатий ще ти показва на работа. Как се казваш? Петър. Ευλογήσατον Κυρίσο Πέτρον, κεντορίσον αυτομακροχρόνια ζωή. Άιντε πάιδες. Aghi apostoli paracaliste tonipsis tonteon diatin sotiriatus cosmos. Aghi apostoli paracaliste tonipsis tonteon diatin sotiriatus cosmos. Se drusati in prosexo emos incenditi e Christos stavron istole mosu namen cremasis primpandedris Seoreia, είσαι δρεσάκι με. Χριστό. Κόιτσοκα! Αδέλφους ευλόγιους. Περάστε! Татели гумене, дошла е една кирия да изповяда с. Може. Поликала. Господ Боковиц.
Сетен си. Селю. Сетен си. Глича кукуница си! Дявол вземе! Кой ме споменува тука? Добър вечер, побрати ме! А ти седна да заговяваш, а мене забрави! Аз съм случайно! Спомни си, я напълни една кошница с ядене и пиене и отнеси в градината! Пусти се! Петре! Гумена остави кошницата. Прибрах ми. Чакайте в магера. Яшне сега, по-брати ми, яшне! Гледай какво се яли браката, а ние нагъваме лещата. За здравето на дяда ви и гумена, разбрахте ли? Там, дето има сговор, там и куршумът по вода плава. Ще види душичката. Жив да си, Петре! Хайде! Опа! Хоро се брие край манастира, да идем ганово меда. Видим, да идем ганово меда. Видим, Калугер гледа през прозореца, да идем ганово меда. Видим, да идем ганово меда. Видим, хем му се иска, хем му не стиска, да идем ганово меда. Видим, да идем ганово меда. Значи ти бе се този ностен дявол, а? Катран му капе от брадата. Добър вечер, побрати ме! Да се хване! 100 братски на голо! По-брате ми, а сега кой на където му видят очите? На жабата гьол, на пътника път. Ако в рая не нищат, в пъклото ни стъпан вика. Айде ти жив! Прощавай! На добър час! Ей, прощавай, Петре!
Калино! Спиш ли, Мари? Не спи, Чичо Костаки. Паниците ми я. Аз не съм ти Чичо Костаки, Мари. Аз съм Чичо Хаджи Костаки. Колко пъти ти казах? Не чуваш ли, че се хлопа? Ако е някой укъснял търговец в такво си време, тройно ще плати. Хайде! Върви де! Кой е? Добър вечер. Дали си от Бога паднала или си в градинка никнала? Хубавице си, Вока. Не съм хубавица, не съм сивока. Кажи кой си и какво дириш? Пътник съм, хубавице. Мокър до кости, гладен като през пости. Дири керемитка над главата и парченце хлебец за душата. Ако има и червено винце, още по-добре. Ако и на лъжицата си такъв, какъвто си на думи, няма да ти насмогнем в яденето, пътниче. Но се на странката, Мари. Какъв е не разбрали? Казва, че е пътник, Чичо Хаджи. Пътници под път и над път, глупачки. Как ти се види? Богат ли е? Казва, че има пари, Чичо Хаджи. А отваряй тогава сте! Какво още чакаш? Че временце, бре! Добър вечер! Добре дошъл. Още една душица седи вън на дъжда. Я, какво е, Муничко? Как му е името? Юнашко му е името. Марко се вика. Не бива да стоите и на дъжда. Аз ще го прибира под сайванта. Да не си му дала овече да прибива. Няма да няма. Яш, Марко. Напукна оня. А на твоя стопанин се тъй ли са весели очите, а? Всичките ли му ми нарича хубавици? Да беше дал малко дръвца да постъкнем огъня, Хаджи? Дръвца. Ако ти е студено, бери си хлад за лято. Ако не можем както щем, нека щем както можем. Чакай, къде кукла? Нали гост не е дошъл, може да е гладен. Ти стой тук. Аз ще донеса каквото трябва. Бива си го твоя чорбаджия. Ох, пътниче, да знаеш какво тегло теглим от него. В Филибей 3 села имоти има, а се е сврял като паек в тая пустош. А защо стоиш тук? Че при кого да ида? Никого си нямам. Тати, кога умирал, тука ми оставил. И от тогава все тука се помня. Колко ти дължи хаджията? Трябва да има 30 златни гроша. А на ратаите? И на тях горе-долу по толкова. Заповядай, гостинина. На лош ден се случи да ни гостуваш. Вчера да беше дошъл, печена гъска щеше да хапнеш. Их, как лъже. И сега има гъска. Жаден биво, мътна вода не гледа. Сповайте и за това, хаджи. Ами ти, тая гърбица от кога я имаш, хаджи? От рождение ли ти е?
И от рождение да е. Тебе какво ти влиза в работа? Ами, майсторлъка ми е такъв, та попитах. Какъв пък ти е на тебе майсторлък? Гърбици оправям. Ти? Ти оправяш гърбици? Аз, зер. И дядо ми, и баща ми, и аз ги оправям. Колко хора съм отървал от тая беля. Пък ако не вярваш, здраве. Ти ще ходиш с гърбица, не аз. Ами... Колко ли ще струва? Кое? Ай това да го махнем. Скъпичко е, хаджи. Щом само чубрица едеш, не е за тебе. 100 златни гроша ще струва. Що думаш, бе, човече? Хайде, лека ви нощ. Чакай. Не може ли за 50 гроша? Не може! Ангелите искат точно 100. Какви са пак тези ангели си? Ами, дето ще те лекуват. Моя мурафет е само да ги повикам, пък те си знаят нататък. Добре. Нека бъдат 100 гроша. Викай ангелите. Донес първо парите. Не може ли като стане работата? Чувай, хажи, като не искаш да си махнеш гърбицата, я ме остави поне да се дребна. Харно. Не се сърди. Ай, сега ще ги донесе. Как те викат тебе, хубавице? Калина. А тебе, пътниче? Петър. И ти трябва да помогнеш, Калинке. Тя гърбицата само гроба я оправя. Слушай сега. Първо. Второ. И трето. Ето ти, 100 жълтици. Точно ли са? Тамам са. Седни. Запомни добре, хаджи. През цялото време, докато те лекуват ангелите, ти не трябва да мислиш за тези жълтици. Сетиш ли се? Всичко ще се развали. И ангелите ще си обират крушите, и жълтиците ще изчезнат, и гърбицата ще остане. Чуваш ли? Чуваш, ама ще забравиш. Я повтори 3 пъти. Не трябва да мисля за жълтиците. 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 Да мисля за жълтиците. Да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Готов ли си вече, хаджи? Готов съм. Ангели, архангели, херовими, серафими, спуснете се при раба Божия. Хаджи Костаки, Хаджи Костаки. Добре дошли, ангели Божи! Дал ти Бог добро, хитър Петре. За какво сме ти притрябвали па? Виках ви, ангели Божи, да оправите гърбицата на благочестивия християнин Хаджи Костаки. Ами, плати ли е 100 златни гроша?
Платили, ето ги. Що ме тъй, тогава ще го отървем от белята. Само, че гладна мечка коро не играе. Гледай ти, беля ангели Божи. Ами че Хаджи Костаки яде само сух хлебец и чубрица. Що ме тъй, тогава нека си я носи гърбицата. Почакайте, ангели Божи! Калина! Спеш ли, бъде? Какво има, чичо Хаджи? Ай! Какви са тия ангели тук? Ще да не закачаш ангелите! Калина, тичай! Донес печената гъска! Аз съм я скрил за пища! Добре. Потърпете малко, ангели Божи. Ей, сега ще я донесат. Гъската, ама каква гъска е! Чудесно! Заповядайте, ангели господни! Сега вече можем да се заемем с гърбицата. Преброй ги! Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 15, 16, 17... Паричките ми! Жълтичките ми! Паричките! Парите ми! Паричките! Бре, какво направи Хаджи? Казах ли ти аз да не мисли за жълтиците? Прощавай, момче. Мъчих се. Търба и накрая се изтърва. Бре! Ангелица, паричките. Къде са Калина? Паричките. Ами че как иначе? Да не мислиш, че ще ти работят без пари? Язък я! Слушай, утре не може ли да опитаме пак? Утре ангелите 200 жълтици ще искат. Много пари, бе! Тук има по-харно. Човека и тъй да си ходи. Ой, язък! Ой, как го нареди! Лудо давало, мъдро вземало. Хайде сега и ние да се повеселим. Ти защо не спиш, ма? За оня хаймана ли мислиш? Мъж трябва да те намерим на тебе. Мъж! Само след сватбата ще ми рязаш. Хайде, лягай. Хайде, де! С 96 жълтички по-малко. Добре, че излагах ангелите баре. С 4 гроша. Това ви дължи стария скатерник. А останалите на Калинка? Хайде, останете си с добро, брате.
Пък не се свивайте толкова пред хаджията, че то ако не си млад да млатиш, ще станеш на ковалне, да търпиш. Знаем вече как да я караме. На зла круша зълтот. Така. А на добър ти път, Петри, сполайте. С Богом, по-брати ви. Сполайте. На, нов сукман да си направиш. Да ми станеш хубавица над хубавиците. А за тебе? За мен е здраве. Дорде съм жив и здрав. Все съм пари. Парите са си твои. Тръгвам, Калинке. Я, каква си се умислила? Като пойче на слънце. Усмихни се. Усмихни се, де. На къде тръгваш, Петре? Прихорската мъка, Калинке. Много мъка ходи по света. Ще ми се, ей да мога някак да оттърва хората от мъката. Слънце да дойде пред вратата им. Ох, дълго има да скиташ. А ще се върнеш ли? Ще се върна. Ако някой ме дочака. Ще ти дочака? Ще те изпроводя, маничко, искаш ли? Няма с какво друго да те изпратя. Вземи. За всичко. Сполайте, Калинке. Дано поне докато изсъхне си спомнеш за мен. Прощавай, Калинке. Дали си от Бога паднала, или си в градинка никнала. Прощавай. Тоцка! А сега чети. До всемилостиви и сияйни ромелийски валия. Преблагородни Хасан Паса. Като писем настоястето, ние молим Бога да запази драгоценното ти здравие за още 100 години. Малко са. Нека е за 1000. От болук глава не боли. Тъй. Кала, ще се поправи. Едно стои, ние, смирените твои слуги, искаме да доведем до драгоценни ти слух, че по ромелийската земля се е вил един презрян, нехрани майко и голтак на име Петър, наречен още Хитрия, който голтак скита по цялата земя и подбузда с приказки и всякакви работи покорната рая против закона и вярата. Така, пише. И дето ми отмъкна 200 гроша.
Аз ще имам грижата да изпроводя писмото. Може. А сега заповядайте да пием по една ракица. Кала. От старата. Елбета. Заповядайте. Сядайте. Буюръл. Хайде. Добре сте ни дошли. Евлоги са Кири Йордана. Буюрънос. Евхаристополи Цедо. А да ми си жива и здрава. Хайде да е, Хайрлия. Чорбаджистамо, тъй сме се събрали да се разберем и по другата работа. Дай си ръката. Канди съм за моята русица. Халал да ти е. Сполайте. Ама как тъй стамо? Не бива така изведнъж. Малка ни още момата. Малка, не малка, време е за стопанин. На нивата дъжд, на момата мъж. Тъй знае аз. Хубава стока вземаш, Хаджико Стаке. Пара при пара отива. А тя, момата де дали ще кандиса? За това не бери грижа. На бащата хатъра не се чупи. Тъй е било, тъй е и тъй ще бъде. Благословение Господне и милост Его да приде на вас. Евлоги са Кирието, Хаджия Костаки, ето селото педи Росица. Евлоги са Кирието, Хаджия. Ей, Яур! Той ли е пътя за Филибе? Той е, Агалар. Трябва позорлия работа да сте тръгнали, щом гоните в тая жега конете. Позорлия я? На пашата писмо носим. Вай. Зато и са пратили такива баш юнаци. Предадем ли писмото, ще хвъркне една геурска глава като твоята. Ми как хвъркне, щом заслужава. Я оправи седлото, бе, Геур. Бива, Ага. Че жега даде Бог днеска. То да вземе човек да се бухне в реката, хич няма да сбърка. Пътя е натам, Агалар. Хайде, Аллах керим, пък аз ще остана тук да се понатопя малко в реката. Че то няма да е лошо и ние да се понаприскаме, а? Я пълъм, бе. Първо ние, Геур. А ти ще пазиш конете. Както кажеш, Ага. Добре. Траш, Геур. Хайде, Марко. Ти. Хайде. Лисица два пъти в капан не влиза. Buyurunuz Agallar. А bakalım.
Аз със здраве, Галар! Идат! Бре, що те есть, що нещо. Гледай какви коле. Калинка, ти виждала ли ципулката? Не съм. Стар пръст, млада върба кърши. Аби хубавите ябълки свирите ги едат. Ето вашата господарка. От сега нататък, Калино, само на нея ще слугаш. Ти! Добра стига, земляци! Наш Петър, бе! Как сте, бе, по-брати ми? Живеем, бе! Колкото да не е света без хора, А за къде сте се напътили, а? Ако е викал Господ за Озунджово, на панаира отиваме. Ти! По печалба? На чорбаджи само стока караме. Пък ако търпиш та глад, тръгвай да печелим заедно, Ти! А какво ново вехто по село, а? Голяма сватба имаше. Чорбаджи само щерка се омъжи. За кого? За гинушкия ханджия. Хаджи Костаки. Кой? Он е гърбави? За него, за... Абе, то парите магари толкова път. Та гърбави или няма да обулчат? Че как? Как е кандисала пък тя? Ами жената е като върба. Където я посадиш, там расте. Стой, по-брати ми! Тука ще нощуваме! Каква стана тя? Турци разбойници, дядо Грозе. Божичко, свърши се нашата. Търпи. Сила без разум сама се съсипва. Трай! Готвиш ли се за смъртта, бре? Юр! Приготвих се вече, ага, ама за тебе ми е жал. Защо, бре, керата? Ей, тайна! Наведи се по-близо да ти кажа. Казвай, Геор. Защо се оставяш да те лъжат приятелите ти? Ти ли трябва да бъдеш най-големия ахмак? В колата на този старец беше всичкото имане на кервана. Пълно гърне с жълтици. Где е тая кола? Късно е вече, ага, късно е. Уния двамата при огъня го прибраха.
Ах, кучета мръсна! Чиста работа. Ханджи, две паници фасул. Едната за мене, а другата занеси вън на магарето ми. На магарето ли? Де си е чуло и видяло, ага? Магаре да ти яде фасул. Моето яде чоджум. То е бамбашка магаре. Вървам, хожеведи. Я да го видим пък. Що за чудо е това мага? Прехага! Такво с чудо не бях виждал. Магаре да ти яде фасул. Брех, брех, брех. Яде ли? Яде, то ушите му плющят. Брех, да му се не види. Яде, а? Ага. Ай. Алал да ти е мястото, чочи. Надхитри ме. Аз кол съм. Ама и тебе те бива, ага. Не съм ага. И аз съм богат като теб. И двамата сме като охлюва. Цялото имане на гърба си носи. Буйрам тебе. Дето има място за един и за двама ще се намери. Евала, чочо. Щом магарето не яде фасул, ние с тебе не сме магарета я. Хапаш ли? За хатари печена кокошка се яде. За озунджова ли? За озунджова, да. С добър другар
И в зло време е весел. Имаш ли си другар за панаира? Нямам. А ти, дядо? И аз останах самичък. Мене ме викат Настрадин Ходжа. Настрадин ли? Vaaranas päässä hänen. Ама пък дива си ги Настрадин Ходжа, а? Аш колсун! Аферин, майсторе! Лекиво! Тастива пиво! Нима пеодево! Чулекиво! Тастива пиво! Нима пеодево! Чулекиво! Имам пел да имам! Чумлекиво! Тастива пиво! Имам пел да имам! Ей, Шишко! Колко струва паницата, бе? 5 пари паницата, 5 пари, да си помня, а? Не още, като гладнеем ще ти кажа. 5 пари паницата, 5 пари... Печеро. Ала, дръж. Buyurun Настрадин Ходжа. Ей, Пайно! Къде така? Ами пари! Какви пари? Ти пика още, тази идиотина! Дай парите! Дай парите или ще изядеш 10 хиляди, да ти дойде къл в главата! Виж, това е добре. То от такъв всеки има нужда. Побрате ми, я сторете място. Чакай! Аз се наядох от парата. Тай ли? Аз сега ти удари 10 тояги. Ей на тая! На този отакъл главата му пука. Бе се ромах, човек жив дял. Добре защо се гледиш там? Гледай! Я го виж къде бил той чапканин. Ние мислим, че чапките отдавна вече са го разнесли, а той развява перче по малина. Не мар, бе, чорбаджи! Йозбаше, какво гледа властта, бе, джана? Ей, там на Слободия се разхожда един враг на султана. Един крадец и разбойник, а пък вие, де го този херша си? Ей го! Бягай, Петре! Бързо, Йозбаше! Тичай!
Газ, Бурдан! Аз съм керати. Сега, когато бъдат султанския враг, ли намерите да си покажете магарията? По, ешекола! Кой знае къде са затрили сеймените нашето писмо? Сърце ми са сърце ми! Чорбаджи Стамо, добре ще бъде утре да се явим лично на пасата и да кажем каква е работата та. Всичкото да си кажем. Пашата тук ли? В Цера досъл. Тъй да бъде. Хаджи, айде сега да отидем да се обръснем и утре рано сама кажеш да отидем при пашата. Разгеле, тамам докато вие сте при пашата, аз ще отида при озунджовския поп Хараламбус. Ама едно старо винце има. Отце, сто дума с отце. Добре дошли, чорбаджила! Хасан Паша е много доволен, като вижда вашето усърдие и почет. Какво ви води при него? Милостиви и премудри Хасан Паша. Хасан Паша. Като твои верни слуги, искаме да ти обадим, че те заплашва голяма опасност. Заплашва? Тук на Панаира, под носа на властта се разхожда на слободия един не храни майко над не храни майковците, Паша Ефенди. Можеш до писмо за тебе, Вали Ефенди. Тъкмо на време дойдоха сеймените. Той се казва късмет. От кого е писмото? От нас, Хасан Паша, най-смирените твои слуги. Все за този хайрсизен е написано. Чети Ибрахим Ага. Чети де! Прощавай, Хасан Паша, ама преди да прочета искам да попитам нещо. Сигурни ли сте, че писаното е от вас, чорбаджила? От нас е Ибрахим Ага. Иска ли питане? От нас. От нас е Ибрахим Ага. Айде, стига зяде приказки. Чети. Да всемилостиви и сияйни румилийски Дембелин и Ахмак. Да поумни Хасан Паша. Като пишем настоящето писмо, ние молим Бога да запази драгоценното ти шкембе от преяждане и че келевата ти глава... Как? Не, кука! Кучета! Това не е нашето писмо! Някаква грешка е станала, Хасан Паша! Грешка, Хасан Паша! Не е станала, Хасан Паша! Грешка, Хасан Паша! Не е нашето писмо, Хасан Паша! Не е нашето писмо, Хасан Паша! Вие сами признахте, че сте писали писмото. Тъй ли? Това писмо ли ви придадоха тия кучета? Това беше Бей Ефенди. Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Не е наша вината! Ахмед Бей, да се осекат главите на тия нечестивци, да се побият на кон и да се поставят пред Панаира за страх и назидание. Хасан Паша! Ти баща, ти майка! Прости ли, Хасан Паша? Прости ли, Хасан Паша? Хасан Паша, познавам тия геури като най-верни и предани слуги на падишаха и на твоя милост. Трябва да има някаква грешка. Нека да проверим работата пък, да им осечем главите винаги може. Дай да бъде Ибрахим Ага, ама без хич няма да мине. Дай се ударим по 50 пръчки на голо. Благодарим, Хасан Паша! Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Хай! Значи той керата е забъркал тая каша.
Той, Ибрахим ага, той. Веднага трябва да се пипне. Как да го пипнем, джанам, като е такъв хитрец? И за това съм помислил. Ти, Ибрахим ага, нареди твоите хора тук наблизо и ще видиш, лисицата сама ще влезе в клопката. Ако се нареди тая работа, ще има още. Ох, ей. Слушай, Ибрахим ага, виждаш ли оная? Оная. Къде? Тук. При мържасищи кротовръщи. Той ти е Бога, той ти е Господаря. Айде. Аз колсум, Ибрахим ага, аз колсум. Ей, там при горичката. Ти ми чакай тук, Ходжа. Младост, младост. Ето сърцето лежи, там окото лети. Де бакалава съм, бей. Хайде, Аркадаш, да си спомним за младивите. Селям алейкум, юзбаши. Алейкум селям. Къде тъй стока ли сте купили? Ами стока. Хванахме едно георгско куче. Голям враг бил, казват на валията и падишаха. Аллах да ни ги поживи за 100 години. Това да се чува, юзбаши. Ами, чувала ли е птичета? Там е Ходжа ефенди. А утре сабахла им? Аш колсо, юзбаши. Ами, няма ли по този случай да пинем по едно кафенце? Аз черпя. Що бе за едно кафенце? Може. Оставете чувала. Мехмед, ти ще го пазиш. Елбърда, Аркадаш. Елбърда. Трябва да почерпим тези верни слуги на падишаха. Бъди по-щедър този път. Малко е, Аркадаш. Я пусни още 2 жълтици. Оп. Оп. Хайде, стига толкова. Да вървим, юзбаши, а? Чакай! Откъде го имаш той, магаре? От свещения град Мека, юзбаши. Хайде да влезем, а? Я вървете вие да се почерпите с Ходжа ефенди, пък аз ще остана да пазя. Аз отговарям за това куче. Тръгвайте да! Няма да ви чака човека! Мехмед, тръгвайте! Gel burada. Gel burada arkadaş. Gel burada.
На едно магаре май по-добре се язди, отколкото на 4. Братко, сполайте го. Хайде сега, дим да ни няма. Чакай, ами чувала? Чувала. Трябва да го напълним с нещо, ама с какво? Каквото ни трябва, то само идва. Вие подплашихте! Магарето чакали лакоми! Добре, че чувала ни стървахте! Къде дигате? Саклет ми е, бе. Саклет. Кажи, Вали, с какво да развлечем очите и ушите ти? Абе, нищо по-такова. Я ми извикай някой да ми каже една лъжа, а на баш лъжа ще му даде на кисия жълтици. Умен съм, много съм умен. Никой не е по-умен от мен. Слушай му, бисер на мъдростта. О, звезда на исляма, този геур ще ти каже една баш лъжа. Думай, бре, кьопет. Не съм дошъл да те лъжа, Хасан паша. А за какво тогава си се довлякал? Ще ти кажа. На времето баща ти имал нужда от пари. И моя дядо му дал една турба с жълтици. Та дойдох да си уредим сметката. Що? Баща ми взимал пари от дядо ти? По-голяма лъжа, от тази не бях чувал. Аз казвам, че е истина. И ти трябва да ми върнеш турбата с жълтици. Ако пък признаваш, че е баш лъжа, ще се отървеш само с една кесия. Стига да държиш на думата си. Айде, дай му една кисия жълтици. Все пак размяна по копек. Отестица на Аллах! Мога ли да зарадвам сиха ти с важна вест? Току-що твоите верни и предани слуги, начело с мене, хванахме тъй нареченият хитър Петър, враг на твоя милост и на установения от Аллаха ред. Да се доведе това куче и да се свика цялата рая, за да види как наказва Хасан паша.
Калинке! Как си отърва, Петре, миличе? Мислех, свърши се. Погубиха го поганците. Хайде, стига. Стига. Няма страшно. Усмихни се. Усмихни се, де. Жива мечка кожата си не дава. Хайде. Шекерени, ямалки, на клечка, шекерени, петета, ето ги. Сини. Слушайте, хора! Заповед от пресветлия и премудрия Румелийски Валия! Всичко живо да се събере при шатъра на пашата! Ще секат главата на султанския враг! Хитър Петър! Скри се, Петре! Да не стане някоя беда. От сърце те моля. Скри се! Ба, че ако аз сега не видя как ми секат главата, кога друг път ще видя? Хайде! Развържете чавала и покажете на пашата мръсното куче. Премъдри и могъщи Хасан паша. Ето го презреният враг на падишаха. Ама това е поп Ставрос! Ей, стоколно бега, гървай, маlega! Гърват! Милушка запаш! Грешка е станал! Подлъгаха ме кявурите! Грешка! Милушка запаш! Пуста твояки на всички! И да се разгони тая рая! Ахмед Бей! От тебе искам главата на хитър Петър! Я е тук, Хасан паша! 1000 гроша давам на този, който го хване! Ей, Георги! Да си видял къде забягна султанския враг? Не съм видял, ага. Не си видял! Ти на там! Ух, поганци проклети, да носи щупити врата! Може. Прощавай, Настрадин ходжа. Сполай ти за всичко. Прощавай и ти, Петре. Върви. Носи радост на хората. А на твоята калинка подарява моя Асан Бей. Вземи. Алал да ти е, калинке. Сполайте. Прощавай, Настрадин ходжа. С Богом, Настрадин ходжа. На добър час, сине. На добър час! Щастлив път! Щастлив път!